Здравейте, вие сте с История БГ. Тази вечер за трети път ще се върнем към най-древната история на нашите земи и ще посветим поредния брой на нашето предаване за траките. Стигнахме до най-тъжната част – падането под римска власт. С всички тези неща, които се случват около това, проблеми и личности и защо в крайна сметка се станало това, ще говорим с нашите събеседници тази вечер. Те са професор Валерия Фол от Центъра по тракология към Института за балканистика при БАН, ръководител на Института за научни изследвания в областта на организацията, управлението и защитата на културно-историческото наследство, преподавател по стара история и тракология в УниБИТ. Добър вечер! След това дълго представена. Професор Калин Порожанов от Центъра по тракология към Института за балканистика при БАН, преподавател по стара история, тракология, морска история и култура и подводна археология в Югозападния университет, Софийския университет и Нов български университет. Добър вечер! Добър вечер! Доцент доктор Ево Топалилов, археолог от Центъра по тракология при БАН, преподавател в Пловдивския университет и в Православната духовна академия. Добър вечер! И доцент доктор Калин Стоев, главен асистент в УниБИТ и следовател от Центъра, т.е. вече вероятно не главен асистент, тук малък лапсус, изследовател от Центъра по тракология към Института за балканистика при БАН. Добър вечер и на вас. Доцент на УниБИТ. Точно така. Както знаете, активността ви в социалните мрежи, за жалост все още само в социалните мрежи и на нас ни липса публиката на живо, се възнаграждава богато, а тази вечер кълнови се, рогът на изобилието се изсипал в нашето студио. Само чуйте книгите, които може да получите. Издателска къща Изток-Запад, Тракийска религия и Спартак Тракиецът от Димитър Попов. Издателство Златното пате, Древна Елада, Древна Тракия. Издателска къща Тендрил, биографията на император Максимин Тракиеца от един от нашите гости Калин Стоев. И още една книга от Калин Стоев, Да бъдеш римлянин в Мизия. Просто нямаше място къде да я сложим, затова книгата е при мен и ако не сте много активни, ще се я прибера, аз съжалявам. Темата ни не е от най-новата история, където обикновено влизате в бурни дебати, но въпреки това надникнах преди малко във Фейсбук страниците ни и виждам, че интересът продължава да е много голям. Ако искате вашите въпроси да стигнат до нас и съответно да ги видите изписани ето тук долу под мен, пишете на кирилица, бъдете лаконични и пишете грамотно, доколкото е възможно това, разбира се. Нека да започнем с един въпрос, който поне вие двамата знаете като наши и предишни гости. Ще ви помоля да отговорите сравнително кратко, а след това ще го задълбочим. Какви според вас, буквално с 2-3 думи да кажете, а после ще се обосновете, са най-важните причини за падането на траките под римска власт? Аз една дума мога да кажа. Разединението. Разединението. Прекрасно. Професор Порожанов. Аз не съм склонен да говоря за падане на траките под римска власт, а по-скоро за интегрирането на траките в римската система. Чудесно. Това ще го защитите след малко. Също бих казал, че става въпрос за включване на траките в рамките на Римската империя. Добре. Аз имам само една дума и тя е много кратка. Рим. Рим. Това обяснява всичко. Почти цялото Средиземноморие, рано или късно му идва реда на всяка държава в него и тя се подчинява на Рим, която е доминиращата сила. Така че, всъщност... Професор Фол, казахте разединението. Вижте, вписват се, но не съвсем. Защо казах разединението? Според мен, траките не са осъзнавали, имам предвид тракийските царе и тракийската аристокрация, не са осъзнавали геополитическия план на римляните за завземането на тази територия и включването им в тяхната империя. Въпреки, че е имало съпротива и то сериозно. Аз не мисля, че въстанията, които са вдигали
са само разбойнически, както някои мислят, напротив. Но самите траки са помогнали на римляните да завземат То обикновено в историята винаги така се земи. получава. Затова казах разединението. Да, професор Порожанов, по-скоро интегрирането. Ще продължа мисълта на професор Валерия Фол и ще допълня, че наистина траките тук на Балканския полуостров, но и в Мала Азия, са с много държави. Няма да изброявам, те могат да бъдат названи поне 5-6 големи А и държави. ние споменахме в предишно наше предаване. И поради тази причина римляните, за да завладеят траките изобщо, е нужно една по една с тези държави да се справят. Тоест не могат да се справят само с Македония, да кажем, или само с Пергамското царство, или само с селевкидите. Трябва да се справят дълго и продължително. И това започва приблизително от края на първи век преди и свършва след началото на втори век след. Както виждате, това е около Един продължителен период. Много дълъг. дълъг период, в който обаче започват и интеграционните процеси. Какво ще рече това? След въстанията, за които спомена професор Фол, постепенно, след първите десетилетия на първи век, започват от средата и втората половина на първи век, особено втори, започват да се вземат рекрути от селското население, които да бъдат в помощните части на римската армия. Да. Нещо, което преди това е било немислимо, това започва да става. И от тук насетне, разбира се, колегите ще кажат още по-подробно за тези неща, започва това, за което казах. Доцент Палилов. Включването на траките в Римската империя е един акт, който е логичен предвид разширението на Рим, на влиянието на Рим в цялото Средиземноморие, предвид политиката на Рим в рамките на Балканския полуостров. Било е въпрос на време това да се случи. Действително, първоначално римляните отбягват този въпрос и дават възможност на самите траки да се справят с проблемните елементи, но с основаването, образуването на клиентско царство, но тъй като то не успява да изпълни... Да, за последното Одриско царство, тъй като то не успява да се справи с тези задължения, римляните се принуждават да ликвидират това царство и да включат, не да завладеят, а да включат земите в Римската империя под наименованието провинция Тракия. Затова, да, действително има един предварителен етап, в който траките са над 40 спомагателни единици в римската армия. Има, които носят името Трак или Трацикум по някакъв начин, който показва широкото разпространение на използването на тази практика за траките в римската войска. Тоест, това е било за мен един логичен завършик на цялата политика, която води Рим. Да. Доцент Ставе, вие бяхте най-лаконичен, казахте просто Рим. Тоест, това е част от мисленето на Рим. Но всъщност нахлуването на римляните на Балканския полуостров, то е доста преди имперския период. Говорим и за времето на пуническите войни или за гражданската война в Рим. Точно така. Всъщност това, което колегите казаха, по един или друг начин е напълно вярно. Колегата Тополилов каза, това е една историческа необходимост, падането на Тракия под римско господство. Образно казано, Рим всъщност в цялото Средиземноморие прибира парчетата от разпадналата се империя на Александър и на неговите наследници, които вече са разединени, слаби, ако мога така грандиозно да обобща, неспособни за цивилизационни постижения, ако мога да така малко идеалистично да подходя към въпроса. Рим всъщност обединява тези парчета в една много силна цивилизация, която в крайна сметка в източните си части оцелява до 15 век, знаем, като Византия. Тук има нещо свързано с постановката на въпроса падането на траките под римско господство. Аз бих искал да предложа да се помисли кои точно траки, защото Рим няма някакъв точно определен противник като част от този план. Естествено, траките, когато говорим за траки, и ние, и древните автори разбираме преди всичко Одриското царство и съответно наследилите го държавни структури. Но извън Одриското царство също има траки. Те също са воювали с Рим. Има и едни северни траки, които особено по време на империята, гети-даки, гето-даки казват някои,
Особено по време на империята ще са, може би, най-решителният противник на Рим на Балканите, един от най-решителните в историята на империята. Траян, мисля, че Точно при Траян, който разгромява една изключително силна дакийска държава на Децебал. Така че геополитическата ситуация е изключително сложна. Вие сте прав, римската инвазия всъщност започва много преди империята на Балканите, всъщност от края на трети век, но сериозната намеса на Рим в делата на вътрешно-балканските дела, да го кажем така, и в тракийските земи, практически започва след 168 година с разгрома на Македония, на македонската монархия. Професор Порожанов, вие споменахте най-случайно термина интеграция, но в крайна сметка, доколкото си спомням и съм запознат, всъщност гръцки език се остава официален. Тоест, по-скоро може да говорим, че траките са по-скоро елинизирани, отколкото латинизирани в някакъв вариант. Интеграцията започва още преди ликвидирането на Тракийско царство, се нарича последното голямо, преди това Одриско, което включва не само Одрисия, а и други съседни тракийски етноси. Последният му цар Реметалк III е учил заедно с Калигула, бъдещия император Калигула. Бутушчето. Да. И силът. Той е говорил свободно и латински, и гръцки. По този повод веднага ще кажа, траките нямат писменост, нямат литература, те са безкнижовни. Поради тази причина, когато контактуват с гърците, говорят тракийски и гръцки, когато се налага. След това ще говорят с римляните на тракийски и латински. По-късно ще говорят с българите на тракийски и на български, но никога само на тракийски, защото няма да останат следи, защото нямат писменост и книжина. Това е просто и елементарно според мен. Може би пак в логиката на интеграцията, това към всички вас, може би сега пак и да споменем, вие в една от книгите си го споменавате, и за това, че някои от тракийците всъщност се издигат много високо в йерархията, който желаем. Да, разбира се, това е напълно естествен процес. Римската власт не е някаква рестриктивна власт по отношение на подчинените си. Както всяка империя, тя иска от провинциите две неща – кръв и данъци, т.е. рекрути за войската и данъци. Поради някаква причина, може би заради, да речем, натрупания болен опит в предишните столетия, както каза колегата, траките са изключително популярни като войници в римската армия, особено като конна войска, също и в пехотните части. В крайна сметка най-престижната римска единица е легиона. Разбира се, траките малко по-късно, 100-150 години след завоеванието, започват масово да проникват в легионите. Когато напредва те наречения процес на романизация и даването на гражданско право на местното население, вече има градски територии по това време, тогава те стават легионери, а всъщност пробиват, ако мога така да се изразя, на траките към високите офицерски провинции започва с династията на Северите. Има един император Луций Септимий Север, той взема малко насилствено трона, т.е. не малко, той си взема след една гражданска война трона и се установява като император. Прочиства, да го кажем така, преторианската гвардия, знаете, елитната единица на Римската империя, елитната стража на императора, прочиства я от, да речем, романизирано население от Италия и я замества с войници от Панония и тракийските земи, т.е. от днешна Централна Европа, Средна Европа, илирийските земи и дунавските земи, което естествено открива на траките път към вече централни ръководни позиции в непосредствена близост до императора. Междувременно погледнах и някои от въпросите в Фейсбук, които току-що дойдоха. За наш голяма радост се оказа, че и на тези въпроси сме отговорили съвсем без да искаме, просто докато казахме тези неща. Така че Данела Симеонова и не знам кой друг го е написал това. Да допълня до изречение за това, че траки се издигат на изключително високи постове. Императори стават траки. Първият, за който спомена доцент Стоев, Максимин Тракиец. Но има един интересен случай след Диоклециан. Император Галерий, който се жени за дъщеря на Диоклециан и след 305 година, когато Диоклециан не е вече на трона, той се установява в Сердика. И тъй като е роден в крайбрежна Дакия, тъй като Дакия е прехвърлена от сам Дунава вече и е разделена на крайбрежна и вътрешна, нека да преведем, той се установява в Сердика, като казва, че тази империя не бива да бъде наричана римска, а трябва да се нарича Дакийска империя.
Това е самочувствието на този човек, който е израсъл от тези земи и остава да живее в Сердика. Всъщност това е преди Константин Велики още. Да. И аз искам да Разбира се. И аз искам да допълня. Да, допълнете смело. За да може все пак да има една интеграция на траките в рамките на Римската империя и да се проследи това развитие в кариерната стълбица чак до преторианската гвардия, все пак голямо значение играе и интегрирането на тракийските земи, което започва по времето най-вероятно на Веспасиан, който е бил военен трибун в Тракия и делото, което се развива от неговия наследник Домициан и което завършва при Траян Хадриан. Много характерен пример за това е, например, имената на тракийските войници, които се освобождават с хонеста мисио от римската армия, които до времето на Траян носят, най-грубо казано, носят собствените си тракийски имена, еди кой си син на еди кой си, без да се спазва римското изискване за три номина, за трите имена, което е по Лекс Юлия. Но следствие от тази интеграция на провинция Тракия, на тракийските земи в Римската империя, вече виждаме, че от времето на Траян насетне тракийските ветерани започват да носят и римски имена, което показва една промяна в мисленето, една промяна във възприятието. А това не е нова практика. Още Клавдий има едикт, с който се забранява на неримски граждани да носят римски имена. Но за да може това да се случи при нас, в нашите земи, в тракийските земи, все пак тези земи трябва да бъдат интегрирани. Нещо, което се случва, което завършва като процес до средата на II век. Да, искате да добавите от това? Да, само да допълня професор Пороженов. Той естествено спомена галерии, но след Максимин, който се първият тракиец, да речем, или хайде да речем първият човек от балканските земи, от централните балкански земи, и от днешна България, който се възкача на трона, той, така да се каже, повлича крак и така един значителен брой императори, от тъй наречените войнишки императори, след това заемат римския трон и властта. Например, Клавдий II, Аврелиан, преди това Галерий, който спомена Констанций Хор, естествено, бащата на Великия Константин. Всички това са хора, които са родени, да речем, някъде или в западните части на България, някъде в районите по границата на днешна Сърбия, но това България, Северна Македония. И не е задължително да са от тракийски произход. Биха могли да са точно така. Аз затова уточних, че общо казано от централно-балкански произход, най-вероятно дакомизийски, а може би западно-тракийски. Това е много спорно и навлизаме в едни етнически определения, които са винаги рисковани. Да. Но факт е, че този регион вече произвежда изключителен брой войници на римската армия, които са способни да определят в крайна сметка и политиката. Добре, нека да продължим сега. Мога ли да кажа? Да, разбира се, професор Фол. Всичко това е възможно заради политиката на Рим в тези присъединени земи. Не се забраняват местни култове. Хората живеят така, както са живели. Те имат задължение данъците и рекрута след 1945 година. Тоест, Рим не се намесва грубо. Дори първото столетие, началото на второто столетие, първенците тракийските участват в управлението и това тук колегите могат да го докажат с имена дори. А това го виждаме и по-късни периоди, ако проследим от Филипополис надписите, например. Тоест, самата империя много гъвкаво се отнася към местното население. Нещо, което е изключително важно за тази интеграция. И някои археолози дори биха казали, че втори, трети век има едно избуяване на местните култове. Това се вижда от епитетите. Да. От епитетите. Това е възможно първо, защото има кой да напише този епитет. И второ, защото има тази свобода на религиозните вярвания. Що повече, има и проникване на някои малазийски култове. Също, което е много показателно. Малазийските, това движение на население. И градовете стават много пъстри. Така, нека да чуем обаче в следващия видеоматериал още две мнения и продължаваме. През Втората пуническа война на полуострова се явяват римляните.
2 века и половина трябвало да се борят, за да завладеят тракийските земи. Много кръв била пролята, докато тракийските племена се покорили на Рим. През 29 година преди Христа страната между Дунав и Хем била покорена от Марк Крас и превърната в римска провинция, наречена Мизия. Тракия била превърната в римска провинция едва при император Клавдий. Така, аз между другото погледнах към въпросите от Фейсбук. Отново, за моя голяма изненада, на повечето сме отговорили, докато, примерно, римски императори от тракийски произход. Но има няколко интересни въпроса. Аз лично съм виждал една реконструкция, рисунка на такъв мост. Стефан Стефанов пита, имало ли римски мост или подземен тунел под Дунав. За мост съм виждал рисунка, за подземен, да, 2 дори. За подземен тунел не знам. Ще отговорите на Стефан Стефанов? 2 моста има. Но за подземен тунел не. Първия на Дари. Да, който е дървен, между другото. Да, но е Дунав мост. И е построен за една военна кампания. Иначе има 2, но втория към Желязна врата, може би... Дробета, моста. И при Константин Приескос. И при Константин Приескос има също мост. Милко Стефанов пита до каква степен, до някъде отговорихте, траките са възприели римската култура и начин на живот. Мисля, че това горе-долу стана, но не можем да говорим за някаква наистина класическа романизация, каквато има, примерно, при келтите на Запад. Или греша? До края на късната античност, траките се гордеят със своите имена, със своя произход. Те не ги крият. И това не е само от траките тук на Балканския полуостров. Това се отнася, например, за Боспоранското царство в Северното Черноморие, в което властва династията на Спартокидите. Така че от около 4 век преди до около 4 век след нашето броене, като разбира се, накрая тя се смесва и с други ирански династии. Така стоят нещата. Не могат да бъдат еднозначно определени. Така, по отношение, тъй като често от гледна точка на новата история се прави спекулация специално с даките, които вече се уточнихме, че са тракийско племе. Същевременно приемането на този сурогат от вулгарния латински, който се говори в Румъния, много често се прави тази връзка. Може ли се твърди, че даките са били романизирани наистина и са възприели латински език в някакъв вариант като език говорим, в крайна сметка? Не знам, кой от вас? Използвайки всички тези... Но генезиса на румънците не влиза в нашата проблематика, моля ви. Със сигурност да говорим за даки, които са трак. Това е единствения език без диалекти. Да, което е много странно, между другото. Просто румънската интелигенция била много силна 19 век. Но това е по-скоро свързано с френски, отколкото... политическо решение, което са реализирали. А за 2000 години филма, не знам дали сте го гледали, как римския войник си взема дакийка и се романизират. Този филм беше много забавен. За 100 години, 140 ли са там римляните? Толкова някъде. Около 140 Трудно би могло да се получи това. Трудно би станало това нещо. Да. Добре, черпахме го и този любопитен въпрос. Извинявайте, че се намесвам. Това е изключително труден въпрос, но все пак, за да отговорим на вашата зрителка, въпросът, който тя задава, си го задават огромна част от не само от балканските, а и от европейските учени, и той няма категоричен отговор за сега. Сега факт е, че дакийската държава за стандартите в този регион е била така доста силна и централизирана. И е факт, че най-вероятно голяма част от дакийското население оцелява. Дали това население е съхранило до такава степен традициите, че те да се преднесат в средновековието, вече е изключително спорно. И тук вече се намесва и държавна идеология, която наистина ние не можем да коментираме конкретно в този смисъл. В рамките на нашия разговор. Да, безспорно. Да. Безспорно. Това беше по-скоро, как да ви кажа, един от куриозите, да го кажем така. Но говорим за интеграция, говорим за Рим, говорим за разединение. Въпреки всичко, четейки този немалък период от
историята на Балканите, не можем да кажем, че това е станало еднозначно. Тоест и вие намекнахте, имало е твърде много и бунтове, и отделни племена, които са отивали на едната или на другата страна. В смисъл не е било сокротце с облаго да употребим 300 години война. От началото на влизане на римляните до вземането на Дакия са 300 години война. Нека видим дали други воюват 300 години, колкото и да са резединени. Част от тях са на страната на римляните. Ние знаем истории за двама братя, нали, които едните са на едната страна в гражданската война, на другата. Но така или иначе, Балканския полуостров, който много трябва на римляните, заради от икономическа гледна точка, метал, дървен материал, житница. Въобще те след като вземат Егейския свят, се поставят политическата цел да вземат Черноморския басейн да владеят. И почват по един изключителен начин да завладяват Балканския полуостров. Винаги съм гледала картата. Значи, те вземат Адриатика. Те не познават добре Тракия по време на македонските войни. Те успяват да получат информация за вътрешна Тракия. Те не я познават добре. И чрез основно одрисите. След това какво правят? Първата вземат Егейското крайбрежие, отрязват крайбрежията, Черноморското крайбрежие, влизат по Мариц. Тоест, те прекъсват комуникацията на тези царства. И разбира се, ги насъскват едни срещу други. Това римляните го умеят много добре от край време. Много. Пакс Романа е това час по час да вземаш една територия. Те го правят гениално римляните. Независимо от вътрешните си борби. Между другото, професор Порожанов, понеже професор Фол спомена Пакс Романа, може ли да кажем, че в някои отношения римската власт, когато вече се установява, имам предвид, когато става провинция, в някаква степен за местното население е била, може би, малко по-добра, отколкото предишните междуособици и постоянни дрезги между племена и царства? Той си има ли наистина Пакс Романа на Балканите? Пакс Романа има, да. Тук не може да има две мнения, че има Пакс Романа. Т.е. римски свят, но в смисъл на вашия въпрос аз ще добавя още нещо, че всъщност тази политика на Рим в голяма степен наследява, както и подсказа доцент Стоев, онова, което знаем от елинизма, т.е. от времето на Александър и неговите наследници, което ще включи, например, култ към римския император. Нещо, което имало преди това по отделните елинистически държави. Заради което избухват и юдейските войни, все пак до някъде. Това вече, да. Освен това, когато казваме завладяване и потисничество, то трябва да знаем, че те инициират икономиката да се развива, управляващите римляни. Например, при северите започва активното изграждане на тържища, за да се съкрати, образно казано, пътя между селото и града. Тези тържища са точно тези места, които са населени предимно от траки, но не само от траки, в които започва интензивния обмен не само на стоки, а на всичко. Включително и на така наречената романизация. Аз искам да напомня нещо, което обаче не сме казвали до сега. 4 са провинциите, които знаем в Европа с тракийско население. 148 е Македония. 15-та от нашето летоброене Мизия, около 15-та, 45-та Тракия и след 106-та и 8-та някои смятат, че е Дакия. Това са тракийски провинции тук на Балканите. Разбира се, Витинското царство ще даде част от една провинция в Мала Азия, но това не е пряко свързано с нашата тема. Това е нещо, което са дали, да речем, по някакъв начин римляните. Сега ще синтезирам няколко въпроса на Димитър Зафиров, на Стефан Савов и така нататък с един кратък въпрос. Чухме какво римляните са ни дали, а повлияли ли се по някакъв начин траките на римската култура? Според вас?
Ако някой друг може да отговори веднага. Директно за мен не. Действително има културен процес в двете посоки с цялата условност на процеса на романизация, ако въобще можем да говорим за романизация, как върви. Действително част от тракийския елит влиза в, ако щете, в провинциалния елит на Тракия, ако щете в муниципалния елит на Тракия, което оказва влияние, което оказва влияние не само в провинцията и в провинциалния живот, но дори и в Рим, с тези ветерани, които в последствие голяма част от тях не се връщат в Тракия, а остават в Рим. И те, бидейки част от елита на империята, но съвсем логично да останат в столицата. И те там правят посвещения, издигат стели на своите тракийски божества или божества с тракийски епитети. В този смисъл, да, има влияние от страна на траките върху Рим. Но тук въпросът не е толкова директен. Не би трябвало така директно, според мен, да бъде зададен. По-скоро има и по-директни въпроси. Прочета, примерно, за българското овчарче куча, каракачанска овчарка, ще е тракийска порода. Имаш съвсем директни въпроси. Спестявам ви някой от тях. Мога ли да кажа нещо? Да. Сега се занимавам, т.е. отдавна се занимавам с Бога Слънце. Кой от всичките? С много. Стоя в Югоизточна Европа. Значи, първо, какво значи римлянин? Дали тези в Рим или тези от Южна Италия, същите ли са като тези в Рим? Не са. Веднага отговарям. Кампания не са, както знаем. Даже са си говорили доскоро различни езици. Но някъде втори век тази връзка на владетеля със Слънце Бога, която я има в Югоизточна Европа, тук на Балканите, Траките, и която я има и в Мала Азия, започва да влиза в идеологията на вече империята. Нали, това говоря за втори век, трети век, за да стигнем до Константин с короната, нали, с лъчите. Особено като се разделя на две империята, вече хинтерланда на Константинопол оказва своето влияние. И това се вижда в култовете на източната Римска империя. Сега, носенето на щит при възкачване на император, аз не съм убедена, че идва от траките, защото го има и при другите народи. Някои казват, че от траките, аз не съм убедена, но тази връзка на царската идеология, на имперската идеология, с царската идеология в Тракия я има. Сега, между другото, ще ви дам думата. Ако искате да допълните по тази тема, защото ще направим рязък за Лари. Не дейте чак толкова. Добре, тогава кажете сега. Да, относно слънчевия култ, разбира се, той е разпространен във всички времена и народи, но в Римската империя има прекалено много земи. Тя има прекалено много земи, откъдето той могъл да дойде да се наложи като държавна идеология, което става в известна степен наистина през трети век. Например, да не забравяме, че римски императори са ставали наследствени жреци на Бога на Слънцето. Например, наследниците на Септимий Север по линия на жена му. Елагабала и Север Александър. Така че от тук насетне слънчевия култ наистина се официализира като римски култ, но той е заради това елинистическо наследство, източно наследство, което е било иманентно присъщо за римляните. Аз исках да взема отношение точно към това, което говорихме за завоеванието на тракийските земи от Рим. И пак да допълня, че постановката, че Рим е дошъл на Балканите, едва ли не да завладее и да прекърши съпротивата на траките, не е много правилно. Рим идва на Балканите, завладява провинция Македония и от тук насетне всъщност той е бастиона, да го кажем, на класическата цивилизация срещу всичко, което нахлува от север или северозапад, където са тракийските земи. И пак идваме до въпроса всъщност срещу кой са воювали римляните, тъй като одрисите след
Третата македонска война, като цяло минават на римска страна и няма някакви особени сведения за сблъсъци с римляните. Всъщност, легално Тракия са си одристи наследилите ги династии. Тук вече има един спор, който е много така труден за решаване. Има една яростна тракийска война, отбелязана в изворите като Тракийска война, която в общи линии отново е водена от македонските управители на границата, т.е. към края на II век преди новата ера, и който не е свързан отново с конкретно завладяването на държавната формация на тракийската държава. И тук съответно идването на Рим на Балканите се поставя и идването в тракийските земи, превръщането на Тракия и Мизия, защото Мизия пропускаме някакси. Да. Превръщането на тези земи в римски провинции е много тясно свързан с един процес външен на тракийската власт и на тракийската политика изобщо тук. Това е процеса на големия преход от република към империя, който всъщност е грандиозен и дава отражения в целия средиземноморски свят практически. И образно казано, Тракия е притисната между републиката и империята по някакъв начин, защото от една страна класическите завоеватели на Тракия, тези, които идват в българските земи, днешните български земи, например бащата на Октавиан Август, Гай Октавий, който прави един поход по нашите земи, това са управителите на провинция Македония. Когато Август установява своята монархия, едноличната си монархия, неговото семейство, т.е. неговите наследници Тиберий и Друс и неговите близки, всъщност, да речем, съратници около трона, започват един завоевателен поход в Централна Европа, който стига в крайна сметка, една кампания по-скоро, в крайна сметка стига и до нашите земи. Така Тракия всъщност, Мизия е завладяна отгоре, после Тракия е завладяна при Клавдий. Сега, да. Аз искам да допълня действително римляните са били наясно на вашия въпрос за съпротивата. Така да си припомним, че превръщането, интегрирането на края на Одрийското царство и превръщането на провинция Тракия става след преврат, който се извършва в самото царство и което води до намесата на 3 легиона, за да решат този проблем. И още в самото начало, по времето на Клавдия, римляните основават колония Клавдия Априя, в последствие при Флавиите, Делутум в източната част на Балканския полуостров, което ясно показва опита за стабилизиране на тези земи под римска власт. В западната част там е Филипопол, там е римския претор, който нещата са по-ясни. Траките не са загубили своя свободолюбив дух, напротив, те се опитват дори да използват противоречията в римския елит на своя страна. Нека да си припомним случая с Германик, с който е направен опит да се договори сепаративен мир. Но в крайна сметка именно свалянето на Реметал Трети, който е един от съучениците на Каракала, т.е. на Калигула, т.е. на проримския владетел, води до края на Тракийското царство. И тръгнал е срещу своите. Сега уния се бунтуват, царят тръгва срещу населението си, жена му. Какво да прави? Бунтовете сами по себе си. Бунтовете не са просто антиримски бунтове. Това са бунтове против тракийския цар, който вече е римски клиент. Точно така, да. И те са дигнати най-вече от, да спомена само накратко и продължаваме на тази дискусия, те са дигнати най-вече от бесите, за които изрично казва, че им отнето общо тракийското светилище. Сега с следващия видеоматериал ще отидем към една тема, за която имахме най-много въпроси. Признавам си, когато въобще заговорихме за траките, ще разберете сами. През 1946 година от новата ера, след продължителни борби, всички тракийски племена на юг от Дунав били завладени от римляните и включени в обширната Римска империя. Много от траките били превърнати в роби и зависими селени. Други пък били отвеждани далеч от родните си места, най-често като гладиатори в Италия. Между тях бил и Спартак, водачът на известното въстание на робите в Италия. Този човек се отличавал не само с голяма смелост и физическа сила, но по ум и душевна доброта стоял по-високо от своята съдба и положение. Спартак попада в гладиаторската школа на Капуа, вероятно като пленник. Търговията с гладиатори процъфтявала. Борбите били любима атракция, зрелищно представление, на което гладиаторите излизали на арената, за да умрат сред бурните възгласи на жадната за кръв публика.
През 73 година, преди новата ера, Спартак организирал заговор и бягство на 78 войни. Така започва най-голямото въстание в историята – въстанието на гладиаторите или войната на Спартак. Сега Спартак бил мощен и страшен. Сенатът в Рим се боял от него. От Спартак републиката изпитваше не по-малко страх, отколкото от Ханибал, когато застрашавал вратите на Рим. Срещу бунтовниците са изпратени легионите на Марк, Лициний и Крас. Гладиаторите не можеха да се надяват на победа. Това не беше сражение, а жестока сеч, свирепо клане. Те погинали от смърт, достойна за най-добрите, сражавайки се не на живот, а на смърт. Спартак се бил в първата редица най-храбро и бил убит. Той загинал, както подобава на велик император. Така, в това доста обширно видео май беше казано почти всичко, което знаем за Спартак горе-долу, така че ако може да допълните нещо. Може да се допълни много. Добре, професор Фал. Например, за жена му. Забелязвам, че вие постоянно мислите за съпругите. Добре, кажете за жена му. Шершаля фам, нали? Кажете за жена му. Това е интересно, защото именно не е ясно, след като жена му през цялото време е до него, той наистина ли е роб или е учител. Значи това е... Той ще имал право като... Тоест не е бил с робски статут, нали? Затова повдигнах въпроса за жена му, но тя е и жрица, между другото. Но няма спор, че е бил гладиатор. На Дионис. Така. И дори има разказана една история, че той спял, около главата му се завила една змия и тя, разбира се, направила предсказание, имала видение, че той ще направи велики дела, които ще доведат до неговата гибел. Не знаем името. Да, все пак очевидно е било по-благородно от съпругата на Реметалк III. Подобен разказ има и за Александър III, сина на Филип и Олимпиада. Да. Между другото, професор Порожанов, имаме ли някакви извори, някакви сведения въобще за живота на Спартак преди да бъде продаден в Рим или отведен като пленник? Много автори са писали, но много малко са писали и са попреписвали по един от друг. Онова, което обаче безспорно може да се каже е следното. Че името Спартак е от одриските царски имена. Включително и споменате Спартокиди в Боспоранското царство. Тоест, вероятно е бил от аристократичен произход, да го кажем. Със сигурност е бил от аристократичен произход, въобще не е бил случайен човек. Другия проблем, който възниква, е дали е от етноса на траките меди или не е. Тази грешка се появява, грешка смятам, че е в средата на миналия век от един немски автор, който чете Номадикус като грешка на Плутарх и смята, че това е от медите, а не номади. Всъщност в това време вече номади не означава онова, което си мислим ние, чергари, казвам. Защото е по-скоро пречупено по времето на късната Римска република, ставаща в перспектива империя, ранна империя. Всъщност това са военни наемници, които получават заплата за това. Поради което може би, тук вече всичко е може би, Спартак за това с жена си отишъл някъде като военен началник, не знам от какъв висок или по-среден ранг, и къде и как сраженията той е бил пленен така, че да отиде в гладиаторска школа е съвсем неясно. Но сигурното е, че не е от медите, а е с царско име от одрисите. Както и сигурно, че бил гладиатор и прави въстанието. Само един принц. Или имате някакви... Не, това е повече от сигурно. И те са в началото 78, но трябвало да бъдат 400. Но предателство проваля цялата система, но в крайна сметка той успява, въпреки провала. Какво искате да при всички случаи е принц. Значи да имаш такова образование да водиш война, защото неговата войска са
гладиатори, роби, селяни, овчари. Да водиш толкова майсторски война, това значи обучение. Такова обучение получават принцовете. А другите се учат да въртат меч. Нали? Или да стрелят с лък или така нататък. Тоест, това е от много висок ранг. Утвърждението на такова мислене идва от факта, че неговото тяло изчезва, няма го в края на последната битка. Всъщност, имаме ли тракийски цар, одрийски цар, чето тяло да сме намерили? Няма. Беше да допълните вие, господа? Ами, професор Порожанов и професор Фол са прави, че ситуацията с изворите и знанията, които имаме за Спартак, е много сложна. Има 3 автора, които дават някакви сведения. Плутърх, Апиан и Фор. Никой от тях не зачеква по какъвто и да било начин по-сериозно, с изключение на няколко фрази, какъв е бил произхода на Спартак, което предизвиква, чухме някои версии в литературата, произход от медите, има произход от Одрийската царска линия, дори се говори за свързано с Боспорското царство Спартак. Тоест, произходът му, както на много от великите личности, като например Максимин, или пък като например Омир, за да сляза още в историята назад, е неясен. Единствените събития или аргументи, на които може да градим някакви предположения, са именно насочеността на римските походи, да речем, във вътрешността на Тракия. Края на втория и първата половина на първи век преди новата ера, които излизат предимно на север или северо-исток, съответно от провинция Македония, където всъщност основните им противници в изворите са назовани като меди, като скордиски, като денталети, като дардани, но и от 70-те години нататък като беси. Да. Бесите съответно са такъв стереотипен народ, който се натоварва от римските автори с някакви черти на разбойничество или на номадство, както спомена професор Порожанов. Тоест, ако трябва да обобща по някакъв начин, той е принадлежал по-скоро, според мен, към някои от тези, да речем, племена, може би наистина от аристократичната върхушка. Ами ако е бил наемник на Митридат VI? Това също е версия. Има и такава версия. За логически му произход. Между другото, доцент Палилов, и такъв въпрос има интересен. Когато говорим за Спартак, бихме могли да кажем, че всъщност той към днешно време е, може би, най-известният тракиец в целия свят. Сега, до каква степен това се дължи на легенди, до каква степен се дължи на литература по-късно, на филми в днешно време и така нататък. Как се го обяснявате този факт? В крайна сметка, въстание на робски имало и друг път. Две са причините, според мен, Спартак да придобие такава популярност. Единият случай е филмите с Кърт Дъглас. Той е късен този случай. Скоро не мога да се крива душата. Но другия случай е разправата с съратниците на Спартак след разгрома на неговите войски, с разпъването на кръст от Рим до Капуа, което не се случва често. И това се дава като пример за наказание срещу държавата. По принцип, в последствие, както и с християните е много ясно, тези хора се хвърлят на арената на животните, избиват се, но разпъването на кръст под начина, по който е направено с Спартак, такава огромна бройка. Да, е просто до този прецедент. Ние нямаме данни за друг такъв случай, който показва опасността за римската държава, която Спартак е предизвикал. И поради тази причина аз мисля, че той придобива такава популярност. Ако мога само да допълня, има още, според мен е абсолютно прав колегата Топалилов, има още нещо. Спартак е човек, който заплашва директно Рим. Има 3 големи робски въстания в Римската република. Първите 2 са в Сицилия. Те също са огромни и много сериозни, но Спартак е човек, който поставя цяла Италия на трън, точно както Ханибал прави, който вилнее 16 години в Италия. Спартак вилнее 3 години, а Апиан казва 3 години трябваше тази страшна за римляните война, което вече издига Спартак на едно коренно различно ниво от предишните въстания. Другото, което е Спартак, има не само пълководчески талант, както професор Фол отбеляза, той има някакво сериозно политическо мислене, според мен, защото неговата, дори геополитическо да речем,
Защото неговата война избухва в един много напрегната за Рим ситуация. В Испания се води една друга война срещу Рим. Тя затихва вече, на Квинт Серторий. На изток се възражда една голяма сила, Митридат VI император, който прави нещо, може би първия човек в историята, който превръща Черно море в вътрешно езеро. Прави една огромна империя и съответно има дори такива хипотези, че Спартак е търсил някаква връзка с тези владетели, за да съкруши Рим, което е вече гигантски подвиг. Затова Спартак е на пиедестал. И това да проличава, абсолютно е прав колегата за това нещо, че има политическо мислене. Те за това, като отиват на север, не се разотиват по къщите си, а се връщат на юг. Той изглежда търси тези връзки. Колегата Стоев е много прав в това, че има и политическа мисъл в неговото въстание. Добре, нека да се насочим след малко и към последствията и в крайна сметка обобщение от всичко това, но преди това да чуем мнението и на Димитър Ангелов в Траките под римска власт. По време на римското владение броят на траките прогресивно намалява вследствие на избиването им, непрестанните войни, варварски нашествия, отвличания в робство, емиграции. А през 162 година избухнала голяма чумна епидемия, върлувала 20 години и отнесла почти половината от жителите на империята. Северните части на полуострова били напълно обезлюдени. Към това се прибавили и непрестанните нашествия на варвари. Не останал неограбен нито един подвластен на римляните народ и повечето градове били превзети. Прииждали и чужди преселници от войници, занаятчии и търговци. В земите на траките се създала голяма етническа смесица. Тракийският елемент бил заличен в морето от стотици хиляди пришълци – италийци, гърци и жители от западните и източните провинции на Римската империя. Така, все пак нека да отидем вече нататък и да видим какви са последствията от римското владичество, присъствие, интеграция или както искате да го наречем, на Балканите и специално на земите тук, на Траките. И какво в крайна сметка се случва, че тази блестяща култура и цивилизация като че ли почти изчезва. Епиграфски материал, извинявам се. Да, няма никакво значение. Епиграфски материал не подкрепя хипотезата на Димитър Ангелов, така че тя не знам защо така брутално изглежда. Няма ги тия гробища. Археолозите щяха да ги намерят до сега. Все пак отдавна. И стотиците хиляди също ги няма. И стотиците хиляди ги няма. Просто ги няма. Значи едно са хиперинтерпретация на писмени извори, друго е да ги съпоставиш с археологическите разкопки. Да, има нашествия. Никой не ги отрича. Има и чумни епидемии. Има чумна епидемия, но тя засяга градовете. А какво става в село Гела? Не казвам, че село Гела от това време. Какво става в планините е друг въпрос. Чумната епидемия се движи с мишките и с житото, както е известно. Само, че уния горе в планината до 9 септември имаха самозадоволяваща се икономика и рядко слизаха в града. Независимо дали са траки, българи и така нататък. Искам да кажа следното. Обезлюдяване може би има в определени райони, може би Северна България, макар че те се изтеглят в Стара планина. Да, всъщност се оттеглят. Да. Но в Родопите, Стара планина, Средна гора, Странджа, няма как. Няма как да измрат от чума. Няма ги некропот. Добре. Между другото съм изключително съгласен с вашата теза. Склонен съм да мисля за това. Професор Порожанов, все пак нашествията, те си факт. И на готите, и на други племена. Да, но това не значи, че готите идват и избиват траките и не остава жив трак. Това просто са някакви нонсенси. Готите, напротив, те в някаква степен даже идват с цивилизаторска мисия, създава се азбука, от която изглежда и българската азбука заимства някои елементи по-късно. Така че приемат християнството. Тоест, готите идват и са част
от една от съставките, бих казал, дори на бъдещата българска народност. Защо трябва обаче да кажем, че те заместват траките? Те не са чак пак толкова много готвят. Аз искам да допълня. Действително, в средата на трети век, следващите 20 години, Балканския полуостров търпи голям удар от варварската инвазия, така наречените готски, те не са точно готски, но готските вълни, които приключват с поражението на Валент край Адрианопол, там изворите показват нещо съвсем различно. Изворите показват, че местното население подпомага готите. И когато Теодосий става император, той иска лоялност, показване на лоялност от местното население. В този смисъл прав е професор Порожанов, че едва ли готите идват и избиват всичко, което им се изпречи пред пътя. Не, аз мисля често, че не е така. Нещата са малко по-сложни, по-комплексни. Съществуват миграции свързани с отказ на империята от определени земи, с обезлюдяване, но не можем да кажем, че тракийският етнос изчезва или е избит. Разбира се, не може да свържем чуждите инвазии единствено с обезлюдяване и опустошаване. Те не избиват, но от време на време извеждат конвой пледници, като, например, като от тези от Филипополис. Да. Сега, първо, нека споменем, че в тези земи по време на римската власт имало не само траки. Значи има огромен приток на население от Италия, от западните провинции, от Галия, от Панония, от Дунавските земи. От изток още повече. Сродните витинци, сродните на траките витинци. От Мала Азия, от Сирия. Страшно много имигранти има в тракийските градове и мизийските градове, разбира се. Разбира се, тук, когато става въпрос за изчезването на тракийското население, ние имаме много тежък методологически проблем. Както каза професор Фол, различните извори трудно могат видове извори. Писмени, епиграфски, археологически много трудно могат да се напаснат един към друг, за да знаем нещо със сигурност. Всъщност, обаче аз бих искал сега да кажа нещо не като... Едно изречение, ще ви помоля. Не като траклок или епиграф или историк на античен историк, по-скоро като историк за нас не е чак толкова важно да се съсредоточаваме чисто генетично и като кръв какво население е било тук преди основанието на българската държава, а трябва по-скоро да мислим за факта, кой е донесъл държавно-творческата традиция в тези земи, а това безспорно са прабългарите. Така, сега имам едно предложение за вас. Това е финала вече на предаването. Обаче дадохме си сметка с целия екип, че пристигнаха буквално стотици въпроси по отношение на траките и тракийската култура въобще. Затова ви предлагам, така както сме четиримата тук, да се стиснем ръцете и да се разберем, след като ги структурираме тези въпроси на наши зрители само и ги подредим, аз ще се превърна в техен говорител, а вие заповядайте тук, за да отговорите на тези въпроси. Даже може би ще ви ги дам предварително, за да ги подредим заедно в някаква логическа последователност. Благодаря ви много. Благодаря и на вас, че бяхте с История БГ. Останете с програмата на БНТ 1 и най-вече с любимото ми предаване Библиотеката тази вечер от 23:30. Довиждане.